да привлечем любов или дори любовта на специален за нас човек за 3 дни, а дори и по-малко. Здравейте всички! Казвам се Стоянка Филина, автор, учител и лайф коуч. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото аз съм тук, за да ви помогна да подобрите живота си към още по-добро. Благодаря ви! Днес искам да споделя с вас едно утвърждение, което може да привлече любов и дори любовта на специален човек за вас в продължение на 3 дни, а дори за по-малко. Ако искате да разберете моята тайна, останете с мен, благодаря ви. Скъпи читатели, скъпи приятели, за да привлечете специален човек във вашия живот, е необходимо да бъдете във взаимодействие с него, но не само с него, т.е. не само вашата енергия да бъде във взаимодействие с неговата енергия, но да останете и в такова взаимодействие с вашите цели и мечти. Понякога унесени в любовта си към него, ние забравяме за най-дълбоките си, най-съкровените си мечти и желания. И тогава, след един определен период от време, това взаимодействие между нас и този специален човек се прекъсва и ние сме готови да се разделим. Аз вярвам, че вие заслужавате любовта. И аз вярвам, че вие заслужавате да бъдете с този човек, ако наистина това е вашият избор. Затова искам да споделя с вас една малка тайна, едно наистина много мощно утвърждение, което, след като следвате моите инструкции, може да ви помогне да привлечете отново любовта в своя живот. Това утвърждение трябва да се казва в продължение на 3 дни, по 3 пъти на ден. 3 пъти сутринта, 3 пъти след обед и 3 пъти вечерта. Следвайки тези инструкции, вие трябва да вложите всичките си положителни емоции, да ги казвате с цялото си сърце и душа и да вярвате и да очаквате чудото във вашия живот. Това утвърждение е наистина много силно и аз вярвам, че това ще ви помогне да привлечете вашия партньор за 3 дни, а дори и по-малко. Нека да започнем с утвърждението. Аз съм отворен да обичам. Аз вярвам на Вселената, че тя ще ми донесе моята истинска любов. И аз съм щастлив, че мога да давам и да получавам любов всеки ден. Повтаряйки тези думи сутрин, следобед и вечер, аз съм сигурна, че вие ще привлечете вашето чудо и скоро ще споделите вашите преживявания. Очаквам вашите коментари. Наистина ви пожелавам един прекрасен вълшебен ден и много, много любов. До скоро! Чао, чао!